Това, което виждате от тук, е провинция Парван, която се намира северно в Кабул. Ето там е военно-въздушна база Баграм, а тези планини пред нас са Хиндукуш и Талан. Да си цивилен пилот в държава, разкъсвана от десетилетия на конфликти, не е лесна задача. Причините за това са две. Едната е ясна – продължаващата война. Другата е липса на инфраструктура. Нещата обаче започват бавно да се променят. С помощта на чужестранните инвеститори се строят няколко нови летища, а афганистанските авиокомпании отварят всеки ден нови линии. Ако трябва да се направи съпоставка между чуждите и афганистанските авиокомпании, единствената разлика, която може да се намери, е тази, че чуждите компании са малко по-луксозни. Лично аз повече харесвам да пътувам с афганистанските авиокомпании, просто защото са си наши. През последното десетилетие цивилната авиация в Афганистан преживя значителна трансформация. Например, през 2001 година летището на Кабул е стринато до основи. 10 години по-късно то вече има нов терминал, модерно оборудване и най-важното – ефективна система за сигурност. Летището днес е образец за това как ще изглежда афганистанската авиация в близко бъдеще. Между 4 и 5 хиляди пътници използват летището в Кабул всеки ден. Голяма част от тях летат зад граница или се връщат от чужбина. Международното летище на Кабул е много важно за страната и хората, защото то е мост, който свързва Афганистан с останалия свят. Не само летищата се нуждаят от развитие. По време на режима на талибаните в Афганистан, единствената компания, която извършва вътрешни или външни полети, е националната Ариана. Днес на пазара си пробиват път и частни компании като Safi и Cam Air, които извършват редовни полети до Дубай, Истанбул и Делхи. В момента да работиш извън Афганистан е предизвикателство. Авиокомпанията ни, например, трябваше да измине дълъг път, за да отворим офиси извън Кабул. Ще продължим да гледаме позитивно на бъдещето и се надявам нещата в Афганистан да се подобрят. В страна като Афганистан с характерния си планински терен, лошата пътна инфраструктура и най-вече реалната заплаха от бунтовнически нападения, пътуването по суша е изключително опасно. Това по един или друг начин изолира отделните области и провинции на страната. Затова подобряването на вътрешната мрежа на полетите и увеличаването на местните авиокомпании имат за цел да променят това. Сега, когато вътрешните полети се увеличават и на пазара има повече качествени местни авиокомпании, се създадоха условия за конкурентен пазар. Това е добре, защото по този начин ще се подобрят както качеството на услугите, така и ще паднат цените на билетите. Подобряването на гражданската авиация в Афганистан ще отвори и нови търговски пътища. Афганистанците ще получат и достъп до нови услуги, като например до по-качествено здравеопазване. Независимо, че цените на билетите не са по джоба на повечето хора, подобряването на летищата и най-вече отварянето на нови линии ще сложи край на тази вътрешна изолация на отделните провинции и ще отвори Афганистан за света. Намираме се пред централната поща в центъра на афганистанската столица Кабул. Часът е едва 7 сутринта. Вътре служителите се подготвят за поредният работен ден. Работата им не е лесна, защото сортират пристигналите писма от всичките 426 офиса в страната. За протокола пощенските услуги в Афганистан имат 150 годишна история и никога не са спирали работа, независимо от размирните времена. Още по-трудна е задачата на хората, които разнасят пощата. За да си пощальон в тази страна, не ти трябват само здрави обувки, спрей против кучета, но и интуицията на детектив. Лалит е пощальон от 7 години. Не се очудвайте на малкото писма, които носи, защото има основателна причина за това. Например, този колет от Иран е адресиран до господин Хюсейн Мухамади, който живее близо до кино Памир пред джамията в Кабул, Афганистан. Независимо от абстрактния адрес и след известно лутане, все пак Лалит намира получателя. Къде е Хюсейн? Не си е вкъщи? Имате ли писмо от Иран? Жената обаче отказва да го приеме. Минути по-късно първият адрес на Лалит вече е проблем на целия квартал. Спомням си за човек с това име, но не знам къде живее. На тази улица има четирима с това име. Именно заради липсата на номерация или имена на улиците в Кабул, на пощальон като Лалит понякога му отнема един час да достави писмо. Така че не се очудвайте защо разнася пощата в този найлонов плик. След известно лутане най-накрая решава да пробва късмета си с друго писмо. Този път адреса се оказва още по-криптиран. До господин Мохамед Азим, Есевал Джейт, Афганистан. Да, работата на Лалит не е лесна, затова ще го оставим да издири въпросният Азим
и ще се върнем обратно в пощата. В стаята за сортиране на писма намираме един от ветераните в пощинските служби. Саед Лаасех разказва за времената на дипломатическа изолация на Афганистан и липсата на каквато и да е кореспонденция с останалия свят. Правителството на талибаните не беше признато за легитимно от другите страни и от света въобще. Когато светът не приема страната ти, няма как да комуникираш с него. Другата характерна черта на пощите са марките, които са запечатали в себе си почти цялата история на Афганистан от 1970 година до днес. Садар Мохамед ще ни разкаже за тях. Той продава пощенски марки повече от десетилетие, като някои от тях са отпечатани преди 40 години. На тези марки е изобразен един от националните ни герой Ахмед Шах Масуд. Това е бившият президент Захир Шах. Все още използваме старите марки, защото те показват част от националната ни идентичност. В класьора с пощенски марки на Садар обаче не се крие само миналото, но и желаното от много афганистанци бъдеще. Тези марки са отпечатани за насърчаване на човешките права в Афганистан. Независимо, че за мнозина пощенските услуги на Афганистан са повече абстракция, отколкото реалност, правителството е твърдо решено да продължи да ги развива и да върне някогашното им място в живота на хората. В миналото хората трябваше да отидат до Пакистан, ако искат да си пуснат писмото. Днес нещата са различни. Правителството прави всичко възможно да насърчава пощите и служителите в тях. Наясно сме, че има много проблеми за решаване, но нещата, макар и бавно, се случват. Зад красивия цвят на мака дебне смърт и разруха. Отглеждането му обаче в Афганистан е поминък на цели семейства. Затова и страната се е превърнала в символ на производството и износа на добивани от мака опиум, който е основната съставка на хероина. Близо 90% от наркотика идва именно от Афганистан. От години международната общност се опитва да изкорени производство на дрогата с различни програми, които да откажат фермерите да отглеждат мак, а да се насочат към други устойчиви земеделски култури. Фермерът Саед Уали Хан е на 46 години от провинция Нангархар и доскоро се е занимавал с отглеждането на макови насаждения. Днес обаче е част от финансираната от Министерството на земеделието програма Парних, която му е дала възможност за нов живот. По времето на талибаните фермерите отглеждаха предимно мак. Днес е различно. Давани са възможност да отглеждаме зеленчуци. Мохамед Бехрузян работи в финансирани от Великобритания отдел по земеделие и развитие на селските райони, като неговата задача е да помага на фермерите като Саед Хан да започнат на чисто. Програмата помага на фермерите да се занимават с легален бизнес. Вместо мака могат да отглеждат краставици и други зеленчуци, които се ценят високо в Афганистан. Благодарение на парниците можем да произвеждаме домати, краставици и други зеленчуци. Дори и през зимата, обикновено през този сезон, нищо не вирае в Афганистан. Отглеждането на макови насъждения все още се смята за рентабилно начинание, но според Саед Уали Хан традиционното земеделие всъщност е много по-доходоносен бизнес. Ако посееш един акър мак, печалбата ти е почти никаква. Благодарение на парниците на същото това парче земя може да изкараш до 3000 краставици и домати с пазарна цена 3 афганистани на парче. Това си е сериозна печалба. Нашите партньори, фермерите, които подпомагаме, само за изминалата година успяха да произведат огромно количество стоки, които пласирахме на местния пазар. Това, което прави устойчивото земеделие предпочитано пред отглеждането на мак е, че дава някаква сигурност на фермерите за бъдещата им реколта, която е защитена от лошото време. Парниците гарантират и по-ефикасно използване на един много ценен ресурс за Афганистан – водата. Защитата, която дават парниците на зеленчуците от лошото време е голямо преимущество. Преди няколко дни удари градушка, но парникът предпази моите зеленчуци. Без него те нямаше да оцелеят. Саед Уали вижда още по-голямо преимущество в това да се занимаваш с законен бизнес. На този етап внасяме различни видове зеленчуци, предимно от Пакистан, и се надявам в близко бъдеще Афганистан също да може да изнася зеленчуци в други страни.
Търговията с опиум има разрушителен ефект, както за страната, така и за света. Само в Русия хиляди загиват от употребата на афганистанския хероин. Според наскоро проведено проучване, в Афганистан живеят над 2 милиона наркозависими, което само по себе си разрушава обществото отвътре. Саято Али Хан се надява все по-голяма част от неговите сънародници да се включат в програмата за алтернативно земеделие, защото той е пряко доказателство, че има и друга индустрия, която също може да е толкова доходоносна, колкото производството на опиумен мак.